Френският държавник, дипломат и писател Франсуа Рене Викон де Шатобриан е сочен за един от основоположниците на романтизма във френската литература. Живял от 1768 до 1848 година, той става свидетел на революцията, възхода и падението на Наполеон, реставрацията и юлската революция от 1830. В определени периоди от живота си е изгнанник в Америка, после и в Лондон. Именно там, гласи по легендата, аристократът измислил едно блюдо, станало известно по-късно по цял свят и носещо и до днес неговото име. Сербираха го и в България едно време, даже минаваше за едва ли не най-луксозното ястие в ресторантите на балкан турист по Черноморието. И винаги за двама. Сетихте се, нали? Шатобриян за двама чиста романтика. Хубава храна, интимна атмосфера, свещи и така нататък. Само дето в онези години ресторантите по морето бяха всичко друго, но не и романтични кътчета, а представляваха халята с размера на гимнастически салон, където на първо място се обслужваха групите чуждестранни туристи и ако остане нещо, можеше да се дореди и просто смъртният българин. В едно от тези заведения в Слънчев бряг Шатобриан за двама се сервираше даже и фламбе, което си беше голямо шоу. Два келнери добутваха специалната количка до масата ти, салонния управител гасеше осветлението и сервитьорите заливаха ястието с малко ефтин алкохол, подпален с помощта на свещ. Оркестъра свиреше туш, околните маси ръкопляскаха и до тук с романтиката. И тогава и сега, когато този специалитет вече се предлага много по-рядко, нашите готвачи го приготвят със свинско месо, което е много далеч от оригиналната рецепта. А тя изисква месото да е от най-дебелата част на говеждото филе и да тежи около половин кило. Филето се мята за няколко минути на скара или в тиган, колкото да получи коричка от външната страна, но вътре да остане розово и сочно. След това се нарязва на шайби, дебели два пръста и се поднася с сос беарнес, задушени на пара зеленчуци и пържени картофи. Количеството мръвка е наистина гигантско, затова и най-често се сервира за двама, което естествено не пречи и някой самотен гладник да си го поръча. Споменатата в началото легенда разказва, че докато водил мизерния живот на прокуден от родината си благородник в Лондон, Франсуа Рене се занимава освен с литература и с кулинарното изкуство. Разбира се, за един аристократ от тези години не било прието сам да запретне ръкави и да хване тигана. За тази цел виконтът си имал личен готвач на име Мол Мирей, който в един прекрасен ден бил натоварен да измисли начин на приготвяне на говежди стек, който се отличава от сухата и жилава подметка, сервирана в онези дни в ресторантите в британската столица. Така след няколко опита Мюсю Момирей станал, стигнал до рецептата на ястието, а Мюсю Дюшатобриан благосклонно приел то да носи неговото име. Това станало през 1822 година, твърдят някои източници. Както в повечето случаи, когато става дума за точната рожденна дата на някое знаменито ястие, и тук има спорове. Кулинарни историци от двете страни на Ла-Манша се разровили в запазените ресторански менюта и открили, че до смъртта на Виконта през 1848 негов, неговото филе изобщо не се споменава. Появява се чак две години по-късно – което води до предположението, че ястието изобщо не било кръстено на аристократа, а на градчето Шатобриан в Бретан, северо-западна Франция. Там и до ден днешен се отглежда специална порода месодайни говеда, които имат особено крехко филе. Тази версия обаче се отхвърля от романтично настроените натури, които продължават да твърдят, че именно писателят е дал името на специалитета. Днес Шатобриан за двама се сервира доста рядко, поне у нас. Можете разбира се да си го приготвите и у дома, но за целта ще са ви необходими не само готварски умения, но и подходящо парче месо. А намирането на такова може да се окаже трудна задача, познавайки асортимента на повечето месарски магазини. В своята родина Франция филето и неговият патрон не са забравени. Творбите на Виконта и днес са задължителна част от часовете по литература, а негови цитати се използват под път и над път. Ястието също продължава да се радва на голяма популярност и ще го срещнете в менюто на изисканите ресторанти. Така че ако се озовете в някое такова заведение, не се колебайте да си го поръчате. И токовиш сте се върнали в романтичното настроение от младежките си години, когато да поръчаш Шатобриан за двама се смяташе за най разточителният жест, с който един кавалер да стопи леденото все още сърце на своята дама.